Поглед към Пазарджик. Там е в ход акция Купен вод. Засилено е полицейското присъствие в кварталите Изток и Ябълките. Жандармерия и полиция обикалят през целия ден около най-рисковите секции. Над 25 са сигналите за купуване на гласове и неправомерна агитация към този час. Колко от тях са се потвърдили? Стоян Нешев следи вота. Стоян, здравей. Добър вечер. Добър вечер. Това, което успяхме да разберем неофициално от органите на досъдебното производство, е, че повечето от сигналите за купен вод в Пазарджик не се потвърждават. Проверява се един свързан с кмет на село, който застанал пред входа на училище и така викал преминаващи граждани в офис, за да ги инструктира за кого да гласуват. Пак казвам, това е на етап проверка и все още няма резултати от институциите. А как гласуваха хората в квартал Изток, където сме сега? Разказваме с оператора Радослав Илиев. Пред най-рисковите секции в Пазарджик от вчера полицейското присъствие е засилено. На място има жандармерия и полиция, а 15 спецекипа работят само по сигнали за изборни нарушения за Пазарджик и селата, които попадат в общината. За сега те са над 25. В квартал Изток изборният ден започна с слаб интерес. Още рано за гласуване. Защо? Ми имаме работа сега в момента. Чакате ли нещо повече? Не. Дават ли ви пари? Не ни дават пари. Откъде ще ни дават тия пари? Други дойдоха пред урните с надеждата за по-добро бъдеще. Гласуваме на Гоглан. Стачка правиме. Работиме за 500 лева. Едно къща има 10 деца. Едното няма мъж. Така ги гледат. Няма пари да плащаме тока. Няма пари да чакаме да взимаме. Децата да научат един ден, так спират парите. И признаха, че политиците ги търсят само по избори. След това ги забравяли. Искам улиците, майко, да оправите. Канализациите, да работят канализациите хубаво, работа за младите. Те защо ви търсят? За да гласуваме, само друго нищо. Друго нищо, само за гласуване. Това е срамота, бе, майко, ние сме стари. Не искаме да имаме удобство нещо. Трети трудно обясниха как са гласували. С машина или с хартиена бюлетина? С машина, джипс картон правят, шпаковка правят. Не с машина или с хартиена бюлетина гласувахте? Как? На машина или с хартиена бюлетина? Не, на хартия, не. Колко да? Не, не вярваме на никой. Колко хубаво.